Здравейте, приятели, аз съм Дан и днес ето тук пред себе си имам Nikon Coolpix P1000, както и още един апарат, за който след малко ще поговоря. Когато качих ревюто на Nikon Coolpix P1000, доста от вас даваха всякакви различни варианти за фотоапарати, комбинирани с различни обективи, които могат да бият P1000 от всякъде по качество. И това е така. Наистина Nikon Coolpix P1000 не е най-добър в качеството, обаче днес ще покажем това, в което той е най-добър, а именно зумът. Нека отидем към видеото и ще ви разкажа малко повече. В момента се намирам пред фотосинтезис, като тук пред мен са, разбира се, Nikon P1000 и отляво имам Nikon D3500 с 70-300. Nikon P1000 струва 2100 лева и ние ще го сравним с три други апарата и обектива на подобна цена. Nikon D3500 струва 800 лева, а 70-300 мм обектив струва 1200 лева. Общо това прави 2000 лева. В момента и двата фотоапарата са включени и сега ще направя по една снимка и с двата на най-широката стойност на обективите им. И сега приближаваме този апарат на Max. Така, и правя една снимка с него. Добре. И сега приближавам този апарат на Max. Как сами виждате, дори трябва да направя промяна в композицията, защото иначе той дори не може да се хване. Може да видите само разликите. Добре? Добре? Сложихме канона, който е Canon EOS 800D и той струва 1400 лева, а обектива, който е отпред, е 70-300 и той струва 1060 лева. Общо това прави 2460 лева. И добре, канона вече работи и сега ще направя една снимка с него на най-широката му стойност и ще я сравним с тази, която по-рано направихме с P1000. Сега правим една снимка на 300 мм. И сега ще я сравним с тази, която по-рано направихме на 3000 мм. И ето го Lumix-а, като това е Lumix G7, който струва... Така всичко ще мине отзаде, братле. Това е Panasonic Lumix G7, като той струва 1250 лева, а обектива отпред е 100-300 и той струва 1270 лева. Общата стойност на апарата с обектива е 2520 лева. Нещо, което искам да наутна е, че Ghost Front ползва абсолютно същия апарат, Lumix G7, обаче с 1260 китов обектив. И както по-рано правим тест на най-широката стойност на апарата. И в момента го зумвам изцяло на 300 мм да правим още един тест. Приключихме с тестовете и вече вие и сами видяхте, че няма камера на пазара, с която този апарат да може да се сравни от към зум. В ревюто, което направих, аз опитах да покрия възможно най-голям спектър от характеристики, като това може би не беше много добра идея, обаче исках да ви покажа абсолютно всичко, на което този апарат е способен, защото е имал адски много случаи, в които аз да си взема нещо и да има нещо, което в ревютата, които съм гледал, да не е било показано. И това беше причината, заради която исках да ви покажа абсолютно всичко, на което този апарат е способен, обаче в това видео вече ви показах истинските способности на този апарат и защо наистина този зум е нелегален, защото тук в момента мога да зумна в двойката, която идва там от среща на шофьора, му направя някоя фотосесия. И така. Ако искате да разберете повече за P1000, вижте ревюто, което му направих. Също ако искате да го закупите, може да го направите от фотосинтезис. Също така, линк най-отгоре в описанието.
Ако сте проявили интерес пък към Lumix, Canon или Nikon, можете да ги закупите от Photosynthesis, като също ще оставя линкове в описанието за тях. Добре, приятели, това беше всичко. Може да ме последвате в Instagram, където качвам ежедневно снимки. Също така вторият ми Instagram, в който качвам before-after снимки, и третия ми Instagram, в който качвам cinematic видеа. Всякаква фото, видео, аудио и осветителна техника може да си закупите от Photosynthesis. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели и моите хора, които ме гледахте. Абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката и чао! They tell me I am fine. They tell me I look good.